Power Sport продължава. Сега ще разговаряме с Георги Челиков, анализаторът на Power Sport за Евро 2012. Здравей, Георги! Всички отбори вече на Европейското първенство изиграха по два мача, така че впечатленията са по-големи от отборите. Твой е фаворит за първенството? Има ли изявен фаворит според теб? Вижте, ако трябва еднозначно един отбор да посочим, и аз ще посоча Испания. Но няма какво да се лъжим и така, ако трябва да сме честни, има изключително добри отбори. Отбори добре подготвени физически и тактически, но така Испания за сега се отличава най-много. Мисля, че след Испания може да сложим и отбора на Франция, който след втория мач така показа. Има класата според мен, има и футболисти, които да решат всеки един двубой. Но в никакъв случай аз така в приятелски разговор казах, че Италия не е за подценен отбор, който има изключително така здрава защита. На това първенство според мен е изключително важно да имаш добра защита. Италия го показва за момента. Но аз в първия разговор с вас казах така за и Португалия и още твърдя, че Португалия има добър отбор. Да, видяхме слабости, които трябва да ги анализираме. Нали? Не е момента, но има и слабости. Но определено Португалия така, има още какво да се желая. Добре, повече от една седмица футбол в Полша и Украина. Матчът на първенството до момента според теб. Имаше много матчове с голяма интрига, включително от двобоята Швеция-Англия, където развитието до края не беше ясно. Португалия с Дания също беше много интересен двобой, но според теб матча като футбол, като най-много футболни достоинства, кой беше двобоят до сега на първенството? Така, затруднявам се наистина да кажа. За фенове, за нас като зрители, почти всички, да ни кажем, 90% мачовете бяха интересни. Добре, за финал ти беше централен нападател, често разочароваше противниковите вратари. Кой според тебе се очертава да бъде гол майстор на първенството? Все пак има няколко футболиста с по 3 гола, Торес се отпуши. Да, Торес е един от тях, който казва това, което ми направи впечатление с последния мач, изключително добро движение. Най-малкото, което можеш да направи, да вкара 2 гола. Но все пак играеха също Ери, който отбор наистина нямаше тая класа да им се противопостави. Но нападателя на Хърватска, аз имах така големи надежди с Ван Перси, но вече след с оглед на резултати трудно може да направи нещо. Гомес, да не забравяме, футболист, който в тази форма, която е в първите два мача, самочувствието, което са тези 3 гола, мисля, че и той има и реалния шанс. Това беше Георги Челиков, анализаторът на Power Sport за Евро 2012. След малко продължаваме с рубриката Доктор здраве за нашите деца, където ще говорим за футбола при децата. При това още от най-добрата музика само по Power FM. Вие слушате предаването Power Sport със съдействието на Crystal Palace Summer. Детски партита на най-ниски цени в града. Морската градина до паркинг Адам и Ева.